24. Жилищна политика. Такова животно нема. Жилищната политика е тема, по която по стечение на обстоятелствата съм работил доста години. Още през миналия век имах шанса да участвам в различни разработки, свързани с жилищната политика, първо в КНИПИТОГА, комплексен научно-изследователски и проектантски институт по териториално устройство, градоустройство и архитектура, после в Националния център по териториално развитие, НЦТР. Най-сериозната разработка след 1990 година бе направена в НЦТР през ЯК. По поръчка на Министерството на регионалното развитие и благоустройството през времето на мандата на правителството на НДСВ с министър-председател Симеон Сакскобургготски. Националната жилищна стратегия, както бе наречена разработката, бе амбициозна програма за реализация на държавна политика в сферата на жилищното строителство. Ръководител на задачата бе Стойчо Мотев, един от малкото специалисти в тази област. По моето настояване аз тогава бях директор на института. Към разработката бе изготвен и финансов план за реализация. Стратегията бе приета от Министерски съвет, но финансовата политика за осигуряване на реализацията й не бе включено в решението. И официално утвърдената стратегия остана една никому непотребна хартиена папка с лозунги. Същата е съдбата и на другите последващи жилищни стратегии от 2017 година и от 2020 година. Отчитаме наличие на документи и ги слагаме да отлежават по рафтовете. През 2004 година в Националния център се разработваше проекти за жилищен закон. В него, както е практиката в по-развития свят, се разграничават отделните видове жилища според техния профил и начин на използване: лични, за бизнес, отдаване под наем, социални, аварийни, оборотни и др. В зависимост от характера на жилището се определя политиката на държавата. Законът така и не видя бял свят. За съжаление, Столична община не е изключение от общата ситуация в страната. С тази разлика, че София има и възможност, а и остра необходимост, въпреки липсата на закон и ясна държавна стратегия, да има своя общинска жилищна политика. За един град с 1,5 милиона жители, общината е длъжна да има поне 4 типа свои жилища. 1. Аварийни жилища, които се използват за временно настаняване при извънредни ситуации, например пожар, наводнение или друга сериозна увреда на жилища, чието собственици или ползватели нямат възможност да излязат на свободен наем. 2. Оборотни жилища, които се предоставят на собственици, които са засегнати от мероприятия на общината и държавата за времето до тяхното обезщетение. 3. Социални жилища за предоставяне с преференциален наем на граждани, определени по специален ред. 4. Жилища за изпълнение на специфични политики на общината, млади семейства, специалисти от групи, определени от Общинския съвет като важни за развитие на общината и др. Определенето, поддържането и насочването на Общинския жилищен фонд за горните цели и групи е важна част от една истинска общинска жилищна политика. Друга важна част е програмата за управление и развитие на Общинския жилищен фонд. Какво обаче е състоянието? Първо, въпреки многократните опити за изготвяне на публичен регистър на общинските жилища, такъв няма. А такъв регистър задължително трябва да има и той да съдържа наличните жилища, видът им, местоположението и състоянието им, статута на наемателите и тази. По времето на масовите заменки, много бизнесмени получиха общински имоти срещу апартаменти, по правило едностайни и двустайни и също по правило основно в Обеля и Надежда. Те предоставиха на общината тези апартаменти на общински фирми, а получиха първокласни и качествени общински имоти. Голяма част от заменките бяха извършени от фирма Софийски имоти, но е имало и други общински фирми. Логично е да има публична информация за тези на практика вече общински жилища, къде се намират, в какво състояние са, както и кой и как се разпорежда с тях. Други бизнесмени получиха общински имоти срещу предоставяне на общината на жилища в новоизградените сгради. Те също следва да са ясни и публични както като настояща собственост, така и като начин на разпореждане. Столична община по непотвърдени данни има над 10 000 жилища, но те са разпръснати по различни сгради, в които има и частни жилища. В цяла София може би има една или две жилищни секции, които са чисто общински. Този факт не позволява нормалното разпореждане, поддръжка и експлоатация на общинския фонд. Няма никакви изгледи за развитие на ново общинско жилищно строителство извън стандартните заменки и обезщетения, натоварени с много съмнения за корупция. Освен това, наредбата за реда и условията за управление и разпореждане за общинските жилища на територията на Столична община е от 2005 година. Но общо взето философията й не е много по-различна от тази по времето на социализма. Тази наредба предопределя в много висока степен, че ползватели могат да бъдат граждани от една специфична група. Въпреки, че е изменяна 5 пъти, резултатът е един и същ. Да не говорим, че за водата и парното на изредните наематели товарят със сметката си районите на Столична община, защото за разлика от тока, доставчиците на услугата нямат особен шанс да ги спрат. Имаше един район преди 10 години, който дължеше повече от 2 милиона за неплатени сметки от наематели. И така жилища има, политика колко искаш, ама жилищна политика няма. Голяма работа. Възможни въпроси. 1.
Подкрепя ли се изготвянето на публичен регистър на общинските жилища? 2. Необходима ли е жилищна политика на Столична община?